When the colors turn gray and the lights all fade to black again, we're in over our heads, but somehow we make it back again. Water so deep, how do we breathe? How do we climb? So we stay in this mess, this beautiful mess tonight. Здравей, Крис. Здрасти. Поздравя за страхотната репетиция на днес. Мерси. Как се почувства, когато се писа първи път на сцената? Оплашен за първ път, може би. Оплаших се първо, викам, вау, не виждам нищо. Защото не съм без очила, не виждам нищо и не знам какво се случва. Обаче звука беше прекрасен, просто перфектен и това ме успокои. Като започна да пея, веднага се успокоих, веднага се стегнах. Разкажи ни повече за сценичното си представяне. Както видяхте на репетиция, гоним едно по-интимно присъствие на сцената. Има усещане, сякаш съм в една стая. Това е 3D mapping ефект. И имаме едни scribble effects, не знам как да го кажа на български, ефекти на екрана, които ще го видят хората на другата страна, там. Но не ние. И да, смисъл ще пеем най-много, най-важното е това нещо. Да, пеем. А какво мислиш, че може да ти донесе този конкурс? Не знам, аз вече получих повече, отколкото искам от този конкурс. Не очаквах толкова много нови фенове и нова публика, европейска публика, която я нямах преди. Мога да кажа, че очаквам само добри спомени и единствено нещо, което мисля, че надявам се българите да са доволни от моето представяне. Добре, малко по-различен въпрос. Какво ще направиш сега, ако не участваш на Евровизия? Имам изпити на 26 май, първи изпит, и трябва да се подготвям яко, защото не съм се подготвил последните 4 месеца, а хората се подготвят 2 години за това нещо. Аз не съм се подготвил грам. И не знам как ще завърши училище, обаче някакси ще го завърша, сигурен съм. Еми, надяваме се да завършиш и после да кажа за крайния резултат. Искаш ли да спечелиш? Искаме бърз и категоричен отговор на този въпрос. Да. А какво ще направиш, когато спечелиш? Ще щупя статуетката на лайф. Шегувам се, защото всички поводяха за тази статуетка и аз някакво ще щупя. Добре, имаме въпрос в социалните мрежи, който е малко по-различен. Какво предпочиташ? Да бъдеш последен на Евровизия, но да станеш изключително популярен? Или да спечелиш, но да бъдеш забравен бързо? Много ясно, че е първото, защото аз ще остана, обаче Евровизия ще остане в 2017 за мене, а аз ще продължа да работя напред и много ми се иска да ставам все по-известен, защото искам музиката ми да бъде чуена и надявам се това предаване да помогне да докосна сърцата на нови хора.